Добър ден на всички. Сега на това място, това е част от моя двор, съм решил да сложа зеле. И тъй като има много пластика, ето го това нещо, мисля леко да го мина с култиватора, просто да обръсна, дето се викат, пластиката, да я събира. И след това ще направя една леха с дървен чипс. Ще го покрия с дървен чипс. И тук в най-скоро време ще бъде зеле. Сега се захващам с култиватора за работа и ще покажа по-нататъка процеса. Ето го. Минато е вече с култиватора. Просто минал съм 3 ръста надолу. Сега ще мина с грапата и ще махна тази пластика. След което ще поставя върху него картона и започвам да нанасям дървения чипс. Ето, сега ще го почиста, ще го грапосам, така да го направя от всякъде равно и ще положа картона и дървения чипс. Всичко ще бъде на видео. Ми да се захващам с почистването на местото. И така, местото вече е грапосано и изчистено от плевелите. Ето, направих 2 купчета с плевел. И сега ще започна да го покривам с картона. Използвам ролка VLPP, която е 1,20 м дълга. И смятам, че тази ролка ще ми стигне точно да покрия това место. Местото е 1,50 м на 7 м. Така че мисля, че ще е достатъчно. Ще ползвам тези трупчета, за да захващам картона и да си направя стената около лехата и вътре вече ще бъде покрито с дървен чипс. Така, тук ще го свържа с това легло. Картона ще стигне точно до тук, за да има покритие, да не се показват плевелите. И нататък вече двете линии от картон също ще бъдат покрити една над друга, за да се предотврати показването на плевели. Еми това е, и да започнем сега покриването с VLPP-то. Така, картона вече е разгънат. Това е едната линия. Стигнала е там до дървения чипс, където е тази леха. Сега там ще го срежа и ще покрия другата част с остатъка от VLPP-то и ще го захвана някакси до тук така. Значи една педя ще бъде покрито, препокрито, за да се предотврати показването на плевели точно през тази част тук. Така че значи аз го препокривам така доста, но все пак трябва да бъде препокрито. Ако нямате толкова картон, може и 2 пръста да е, но да е покрито. Защото ако се остави ето така, плевелите точно по тази линия ще започнат да се показват и не е добре. По принцип, покрито с картон, мога да кажа, че на 95% никакви плевели не могат да се покажат. Единствено, значи аз на тези лехи, ето там, единствените плевели, които се показват, това е повитицата или съвлъка, където му казват някъде. Иначе абсолютно никакви други плевели не се показват. Повитицата, тъй като тя се влачи,
примерно корена може да е тук в този край, а пък да се появи в другия край, примерно. Ето тук. Значи тя дори и да се покаже, лесно се маха, така че това не е никакъв проблем. Като цяло няма никакви плевели. Това е изключителен метод. Първо се похарчват малко пари, примерно тази рок картон ми струва, сега аз си купих от Home Max, мисля, че беше 27 лева рокта, метър на 20. Сега някои примерно правят повдигнати лехи с слама, пълнете с пръс вътре, използват дъски, аз такова нещо не използвам, така че дали ще купите дъски или само от картон, мисля, че картона е къде-къде по-ефтин и вече подръчни материали ползвам. Ето там са колови от лозе, използвам траверси просто. Имаше в двора, като ги купихме, като го купихме този двор, тук ще ползвам тези букови метровки, които докараха ми ги за дърва и аз тези си ги отделих, така че да ги ползвам тук за тези лехи. Всеки вече сам си преценява, може дори тухли единички, керамиди, цигли, там капаци от капаци за покрив, пример, всичко, което може да бъде ползвано така, за да стане една стена, може да се ползва и вътре вече дървения чипс. Сега който има дървен чипс, ако нямате, значи метода, който ползвам аз е с дървен чипс, не ползвам слама, не ползвам други неща, както някои ползват, примерно гледат върху почвата и просто мулчират с слама, но те плевелите си растат пак, не може да се предотврати, така че аз съм с два палеца нагоре за този метод за отглеждане на зеленчуци. Ами да продължавам с втория лис от Вел Папето. Ето сега тези лехи тук с дървен чипс ще бъдат свързани с новата леха, в която ще бъде зелето. Ето аз очертах вече границите на лехата с тези трупи и ще започна да запълвам с дървения чипс, като равнището ми ще бъде горната част на тези трупи, т.е. те ще бъдат покрити до върха с дървен чипс. Тези купчета плевел няма да ги изхвърлям, а ще ги сложа за компостиране. Имам си местенци, където ги хвърлям там, да си се компостират. Ето, дори ми остана малко от картона. Отново 1,50 на 7 метра ще бъде тази леха. Даже тук малко не ми стигна картона. И ето колко съм препокрил. Това е почти педя. Така че плевели няма да излизат между двата картона. И сега ще започна дървения чипс да пренасям. Ето това ми е купчето с дървения чипс. Това е може би над кубик. Един кубик е със сигурност.
между 1,2 и 1,3 кубика в палета. С палета съм си направил компостери, където съхранявам дървения чипс. Тук имам втора клетка, също с дървен чипс. Това е на близо месец. Това е череша и липа, мляна. А тук в това нещо, това е на 4 дена. Започнала да се загрява. Това е елантус или елан, който от него става много хубав дървен чипс и страшно бързо се компостира. Ами, това тук, този куп, това са плодни дръвчета. Тя ги млях точно на 1 май, значи те са на 2 месеца. И има джанка, синя слива, ябълка и кайсия вътре. Много хубав чип се е получил и той ще ходи на лехата, която сега ще започна да правя. Това е първата количка с дървен чипс. Ето, вътре е много влажен. Ето, това е моя горната част тук. Малко пожълтяла такава, поисъхнала, обаче вътре е абсолютно влажен. Ето, задържа влагата стабилно, така че сега ще положа влажен дървен чипс в тази леха и ще видя, ако в скоро време няма дъжд, ще го полея с маркуча от кладенеца, за да може да се напои хубаво чипса и да се напои хубаво и картона. И самия картон да започне процес на разграждане и той. Ами, това е. Аз да продължавам с количката. И ето нещо интересно. Една огромна ларва, която е била в компостера. Ето къде е. Току-що изпълзя. Това е ларва на бръмбара носорог. Това може би е ларвата, която аз в едно предно видео, може би ще го пусна. Тази ларва беше на върха на купа и мисля, че това е същата ларва. Значи все още не е се превърнала в бръмбар носорог. Ами сега ще я хвана. Ти виждате, това е доста... Това е тя. Бая голяма. Сега ще я хвана и ще я пусна в другия компостер с дървен чипс. Ето, това е количеството. Има още доста чипс. И сега ще я пусна. Ето тук да си живее. Айде. Ето е къде. Ето па по закона на Мърфи вземачи заваля дъжд. И ми останаха две колички да изсипа и почна да вали. И така лехата вече е направена. Даже вълна малко дъждец, да я понамокри. Ето, замина един кубик дървен чипс. Остана още малко там в купчето, в тази клетка. Тук съм направил нещо като пътека. Това е дървен чипс от орех. Значи имам
мъничко орехов чипс. Този е в процес на компостиране. Не го ползвам като основен компонент, тъй като сега точно има високо съдържание на йод, но за една пътечка става. А пък остатъка, ето то се вижда, това си е компостиран дървен чипс, който е идеален сега да се използва като основен компонент. Ето то се вижда, височината е повече от 10 см, значи около 10-15 см е покритието на дървения чипс. И когато ми стане разсада зеле, ще бъде тук в тази леха. Може би ще има още малко карфиол, може и броколи да сложа, това ще видя в последствие, но лехата вече е готова. Значи вълна малко, но аз все пак малко по-късно с маркуча ще полея хубаво лехата, за да може картона да започне да се разгражда и по-лесно корените на зелето или там каквото ще бъде да стигнат вече и в почвата. Значи идеята е да се предотврати появата на плевели, както казах, с поставянето на този картон. Иначе, ако е само дървен чипс върху пръста, може да има леко забавяне на покарването на плевелите, но със сигурност плевелите ще покарат. Същото става и при компостиране само с слама. Може да се предотврати тяхната поява само с поставянето на картон. И тъй като плевелите имат трудности да фотосинтезират, дълго време като са без светлина, те умират. Това е постоянна леха ще бъде, няма да се копае повече, няма да се прави нищо. Може би, ако дървения чипс с времето се слегне малко, ще добавя, но като цяло веднъж направено, това нещо не се пипа. И така, сега ще ви покажа колко дървен чипс остана в клетката. Това е количеството дървен чипс, който остана в клетката. Има още, както казах, може би това е 1,2-1,3 кубика. Тук какво се вижда, ето за това нещо казвах. Това е повитицата или съблъка, ето го. Това нещо е поникнало от долната част на компостера. И ето малко ще поразровя. Ето то си върви, кой знае откъде идва. Ето това нещо. Това нещо е единственото, което може по някакъв начин да премине през картона и да се появи отгоре върху лехата ви, но е изключително лесно, дърпаш само и го отскубваш. Това е единственият плевел. Никакъв друг плевел не може да премине през картона. Ако е направен така, както ви показах, вие сте на 99% сигурни, че няма да видите плевели в лехата си от дървен чипс. Ами, това е от мене. Показа ви как аз правя леха от дървен чипс и ако искате да пробвате, може да пробвате. Това е от мене. Чао!